Здравейте! Аз казвам Светлин Нахов и се занимавам от много дълго време, повече от 10 години, с обучение. Само че истинско обучение, което наистина произвежда хора и ги вкарва на работа в истинския бизнес, в истинските фирми, които наистина работят. Тоест, ние сме хора, както и в Телерик, така и аз персонално, които вършат работа, инженери, хора, които наистина доставят резултат и избягваме да говорим празни приказки. Когато имаме проблем, сядаме и го решаваме и не се молим на папата и на ректора и на директора, а просто се сядаме на задниците и си свършваме работа. И понеже сме се събрали на един форум, където са водещите HR професионалисти на България и много от вас работят във фирми и хора търсят талант, търсят да запълнят своите работни позиции, аз имам един въпрос към вас. Колко от вас в тая зала са успели да запълнят всички свободни позиции в своята фирма и нямат проблем с набора на персонал? 3! Прекрасно! А на останалите искам да кажа следното. Стига сте мрънкали. Кадри има. Кадри има и трябва просто да поработите малко над тях, да си ги произведете, да си ги вкарате в фирмата и да станете номер 1 в България. Ще говоря за няколко неща. Първо, че индустрията иска кадри. Иска кадри озлобено. Кадри няма. Кадри няма не само в моята индустрия. Аз произхождам от IT средите, занимавам с софтуер, с IT, с високи технологии и подобни неща. Няма икономисти, няма бизнес кадри, няма ръководители, няма дори лектори, няма дори обучители. Няма дори хора, които да произвеждат хора. Индустрията чака на университети, чака на колежи, чака на държавата, чака най-вече да открадне от някоя друга фирма, която си произвел кадри и да го вземе. Ела тук. Навъриха се някакви HR агенции, рекрутери, овци на глави. Чакай, тук ще взема един човек, ще го пусна там, ще взема 3000 лева комисионна. След една година, Пешо, имам по-хубава позиция. Ела. Цак, другата фирма. Хора, трябва да ги произвеждаме тия хора. Не да ги препродавам. Дайте да направим школа. Иначе големите отбори в футбол какво правят? Правят си школа. Барселона, например. Произвеждат кадри и ги продават. Ние кого да продадем? Като нямаме школа, няма да имам кого да продадем. В тая връзка аз не искам да коментирам какво прави държавата и университетите за обучението, но ако нещата се случваха така, както на мен ми се иска да се случват, в българския бизнес щеше да има фирми като Google, като Facebook, като Microsoft и тук щеше да бъде Силициевата долина на България и тук щеше да се правят високите технологии, нанотехнологиите, енергетиката и всичко останало. За съжаление, нещата могат да са още по-добре и затова няма да говорим за университетите,